Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в днешното предаване. Доброволци ще помагат в COVID-отделението на Благоевградската болница. Назад във времето. Как са се борили с пандемиите преди век? Разширяват ски пистите в Кулиното край Разлог. И ето къде отиваме днес. 30 октомври, ми се струва. Виждате картата с точките, където ще бъдем. Наживо се включват колегите от телевизионните центрове в Благоевград, Пловдив, Варна и в Бургас. В случая това са Десислава Малинова, Ники Решинов, Нивелина Нягова и Давид Сокнаров, които ще видите. Ето ги. Здравейте! Радвам се да ви видя, колеги. Започваме. Силното земетресение в Егейско море днес, за което подробно ви информираха колегите от Светът и ние преди малко, беше усетено и в България. Наши зрители от Пловдив, София, но най-вече от Бургас ни сигнализираха за това. Трусът е бил в 13.51 часа българско време с магнитуд 6.9 по Рихтер. След малко ще включим колегата Давид Сокнаров на живо, за да разкаже какво е било положението в Бургас в момента на труса. Сега към темата COVID. Все повече се задълбочава в проблема с недостига на медицински персонал. На този фон в Благоевград студенти от Югозападния университет Неофит Рилски помагат в COVID-отделенията. От месеци инфекциозното и вътрешното отделение на Благоевградската болница са най-натоварените отделения. Включваме на живо Деси Малинова сега, което ще ни срещне с доброволци от Благоевград. Деси, здравей! Здравейте! Да, вече четирима доброволци се включват в борбата с COVID-19. Две медицински сестри във вътрешно отделение, две в инфекциозно отделение. Те са назначени на длъжност болно гледач, тъй като към момента не са завършили, не са се дипломирали, за да получат своето образование като медицински сестри, но застават на първа линия до медиците и до лекарите, редом до всички пациенти. Както вътрешно, така и инфекциозно отделение вече са запълнени. От вчера официално се открива и трето отделение COVID. Това е отделението по уши, нос, гърло. Там също не достига персонал. Какви са мотивите и как се решиха, ще питаме сега две от медицинските сестри. Милена Апостолова, здравейте. Въобще замислихте ли се да дойдете и да помагате на вашите колеги? Не, изобщо не съм се замисляла. Реших го, станах и дойдох. Просто това е нещо страхотно, с което човек трябва да се гордее, че е дошъл да работи и да помага с каквото може. Вие и към момента сте на работа. Извинявайте, успяхме все пак за 5-10 минутки да ви буквално извадим от вътрешното отделение. То е запълнено. Какво споделят пациентите, с какво се сблъсквате всеки ден там? С тяхната болка, която... Техния страх също. Страха преобладава най-вече. Страха най-вече преобладава. При излекуване вече е радостта. Така че... Непрекъснато съобщаваме, че има много заразени. Да кажем и добрата новина. Има ли много такива, които вие сте били свидетели и са излекувани? Да. Има много болни, които са излекувани. След това са... Много благодарни. Не могат да опишат радостта нито с думи, нито в очи. Това е чувство, което трябва да се изживее и да се види. То е неописуемо. Просто е неописуемо. Тоест, това е най-силно, което се запечатва в съзнанието ви. Благодаря ви. Красимира Иванова е другата медицинска сестра, която работи в инфекциозно отделение. Тя е била нощна смяна, сега дойде, за да се включи в България в 60 минути. Госпожо Иванова, има ли страх между вас, вашето семейство или се чувствате достатъчно защитени в отделението? По принцип има страх, решението се взема лесно.
човек го чувства какво да постъпи, кое е най-правилното. Тъй както ние сме бъдещи медицински сестри, все още дипломирани, решението го взех лесно. Това е една школа, в която можем да научим много неща. Има какво да ни се покаже от колежките, които са които работят от преди години. Те са обучени, те са квалифицирани, дават съвети, помагат ни. Хората са притеснени. Трябва да се говори, че има болест. Има много хора, които не вярват. Трябва да... Просто обществото трябва да осъзнае, че ние трябва да се справим с всичкото това нещо. Какво бихте посъветвали всички хора? Бих посъветвала хората да пазят себе си първо. После, пазяки себе си, ние пазим и близките си. Ние трябва да мислим за тях. Както моето семейство ме подкрепя в тази ситуация, така би трябвало да се подкрепят всички хора. Трябва да мислим за родителите си, за децата си, за всички нас. И въпреки всичко заставате на първа линия. Благодаря ви, за което това са част от доброволците, които се включват. Добрата новина е, че от понеделник се очакват още 3 студенти, които да се включат на първа линия редом до медиците тук. Благодаря ти, Деси, за това пряко включваме. Сега продължаваме към Бургас, обещаната тема за земетресението днес в Егейско море. Включваме Давид Сокнаров, защото се оказва, че много хора в Пловдив, дори в Русе и в София са усетили труса, но най-вече в Бургас. Толкова ли беше сериозно положението при вас, Давид? Здравейте! Аз първо да кажа, че се намирам почти на входа на морската градина до една от колоритните жилищни сгради на Бургас, която малко дори наподобява на най-известната сграда в Дубай. Тук хората са я нарекли Бурдж Ал Лазур, понеже се намира в началото на бургаският жилищен комплекс Лазур. Но няма да ви говоря повече за сградата. Показваме ви я, защото това може би е най-високата жилищна сграда тук. И именно хората, които живеят вътре, са усетили най-силно и земетресението, което знаете, епицентърът му е Егейско море между турската провинция Измир и гръцкият остров Самос. Близо 7 по Рихтер е трусът. Последвали са близо 20 по-слаби труса. Тук са се усетили част от тях. Повечето хора, с които успяхме да разговаряме днес, казват, че усетили земетресението, след като се е разлюлял полюлеят им. Част от тях дори са излезли навън, понеже са се изплашили от труса. Обиколихме няколко търговски обекти и попаднахме на жена в магазин за цветя, която каза, че разбрала за земетресението, след като къшпите й се разтресли, но повече нека да чуем от самите тях. От дома бях. И какво усетихте? Полюлея се разлюля доста силно, защото съм на 16-ти етаж, високо. И се почувства доста силно. Колко горе-долу траеше цялото разлюляване? Някъде около 2-3 минути. Стреснахте ли се? Аз съм свикнал, понеже нашия блок е известен тук 81-ви. С много така проблеми имаше при земетресение предишно. Имате ли сега от това последното някакви щети по апартамент? Няма. А от по-силни, които така сте усещали, казвате не за първи път? С голямото земетресение блока се напука тогава. Беше разцепен на две по средата. 2:05 беше. Да. Аз зато избягах от къщи и съм тук на улицата. Защо? Живея почти на 7-ми етаж и да си призная, се поплаших и веднага се изнесах от къщи. Не посмях да ползвам асансьори и там разни други. Сляза си по стълбите и съм, зато и съм тук сега на улицата. Какво усетихте? Всичко ми се разлюля, така нещо не ми стана хубаво. И сетих се да погледна лампите, хвърчака нагоре-надолу. Събрах си багажи и да минава. Отдавна не го бях усещала, но сега се случих вкъщи. Стъклата почнаха да тръкат и саксиите ми, естествено, тия закачените се гледат. Оплашихте ли се? Не. Имаше ли някакви щети по магазина, по цветята? Не, това е което е, че стъклата... Иначе аз не го усетих. Да. Тук на земята не се усети, иначе не е било толкова силно. Но при люлеенето на саксиите разбрах, че е земетресение. А,
Освен тези хора, които видяхте, имаше и такива, разбира се, които не са усетили земетресението. Лично да си призная, и аз не го усетих, понеже бях в движение по това време, и се оказва, че хората, които са били навън или живеят на по-низки етажи, не са го усетили. Тези, които са се стреснали, са тези, които живеят на големи етажи, като в този блок достига дори до 16-17 етаж. Това е за сега от тук. В Бурж Ал Лазур ли беше, Давид? Казваше, нормално да усетят земетресението. Подобните етажи, да. Не. И аз да си призная, не съм усетила нищо, макар че явно в Бургас така по-осезаемо е било усетено. Благодаря за това пряко включване. Сега отново се връщаме към темата COVID, конкретно за режима на работа в фитнес клубовете. За сега те остават отворени. Любопитното е, че според проучване на водещи световни университети, спортните зали са сред местата, където се регистрира, познайте, няма да познаете, регистрира се най-нисък риск от зараза с коронавирус. Веднага пратихме нашия репортер Николай Решинов да провери на място. Ники, здравей! Първо, за какво проучване става дума, какво е това изследване и може ли да му се вярва, и каква му е логиката в фитнес залите, където се потим, където всеки пипа всичко, рискът от зараза да е най-малък? Здравей, Мариана, ние се намираме в една от популярните спортни зали в Пловдив. А проучването бе съобщено, че е с предварителни все още данни. То не е официално публикувано до момента, но това, което вече знаем наистина, както и каза ти, учени и професори от водещи университети в Испания и в Англия са се включили в него. Регистрира се най-нисък риск от заразата с COVID-19 в спортните зали. За повече от 62 милиона посещения, които са били анализирани, средният брой заразявания с COVID-19 е 0,78 на 100, или общо от тези посещения 487 души едва са се заразили с COVID-19. Доколко тези данни са достоверни, както ти се питаш, така и аз. Въпрос към госпожа Ласка Ненова от сдружение БГ Бъди Активен. Те тези дни разпространиха това проучване. Може ли да се вярва наистина, и успокоени ли е това за хората, които не искат в ситуация на COVID да се откажат от спорта? Разбира се, всеки има право да вярва или не, но проучването е зададено от водещата организация, която се занимава с фитнес, Europe Active. В тази организация членуват всички големи фитнес вериги в цяла Европа. Проведено е в по-голямата част от европейските градове и наистина на 64 милион визити, 400 случая, Това е показателно колко добре се справя сектора и колко добре ние изпълняваме препоръките за предпазване от COVID. Като човек, ангажиран със спорта, в ваше лице много са привържениците на този вид тренировки в спортните зали. За хората, които спорта, двигателната активност е ежедневие, те не могат да се разделят с него, макар че от пролета имаше ограничения и затваряне на зали. Да, вие тук предприемате всички необходими мерки, дезинфектанти, калцуни, маски. Как гарантираме на хората, че наистина посещаването на закрито е безопасно, когато говорим за спорт и фитнес? Гаранция няма, но аз мисля, че това е наша отговорност. Много време се говори, много хора спазват препоръките. Самото изследване показва, че броя на заболявания или броя на регистрирани случаи в спортните зали е много малък. И за нас това показва, че и колегите, и трениращите, всички тези, които искат да запазят възможност да тренират, спазват мерките. И в същото време са достатъчно разумни, че ако чувстват неразположение, те не идват, за да не заразяват и други хора. Така че за гаранции ние не можем да кажем, но проучването е показателно. Ноември месец излизат данните. Така, официалните. Знаем официалните данни, така че ще знаем повече. Но нашата кауза е да кажем, че хората не бива да се страхуват, и проучването е точно за това. Трябва да се спортува, трябва да сме физически активни, защото други проучвания показват, че хората, които са физически активни и спортуват редовно, те и доста по-лесно се справят с този и с други вируси. Свикнаха ли спортуващите хора с ограниченията, които COVID налага?
Свикнаха, да, от самото начало по-малко хора, предварително записване, да носят маски преди да започнат тренировки. Разбира се, не може да тренираме. Постоянно сме на отворени прозорци. Всички уреди се дезинфекцират, така че свикват. В 30 секунди притеснява ли се спортния фитнес бранша от ново затваряне, такова на каквото станахме свидетели през пролета? Определено се притесняваме и искам да помоля и държавата да помисли, ако има второ затваряне, да се погрижи и за този сектор, и за сектора спорт за всички. Това е важно. Благодаря ви, госпожо Ненова. Чуваш, Мариана, хората са готови да работят. Надяваме се, че това проучване ще е наистина представително и ще докаже, че спортните зали и фитнес клубовете са така безопасни, защото спортът, няма какво да спорим, наистина е здраве и изключително важен в всяко едно лечение, терапия, а и в ежедневието ни. Благодаря ти, Ники, за това включване. Независимо от проучванията, грижете се за себе си, използвайте всички предпазни мерки, които се препоръчват, за да сте здрави и за да живеете спокойно. Ето какво още ще видите до края на предаването. В музея в Карлово поставиха восъчна фигура на Васил Левски. Преди празникът на Вси Светии ще стигнат ли тиквите, отговаря производител от Пловдивско. След есенния улов във Варна, рецепта за най-вкусната рибена чорба. И сега към Търговище, където в Държавния архив пазят документи от началото на миналия век за разпространението на различни видове заразни болести. В документите са описани епидемии от петнист, тиф, холера, скарлатина, коремен тиф и други такива. Ето какво засне нашият екип там. От пожълтелите архивни страници се разбира, че още тогава единият от начините за предпазване от болестите е била социалната изолация. Били са забранени излизанията, а контролните органи са следели за изпълнението на заповедите. В запазените протоколи от заседанията на управата на градска община Попово от 1909 година научаваме за появата на скарлатина в града, както и за предприетите мерки за нейното ограничаване. Едно от решенията на управата е назначаване на санитарни стражари, които да охраняват семействата, които са болни и да не позволяват тяхното излизане по улиците на града, както и посещението на чужди лица. Интересен протокол от 1912 година, например, разказва за надвисналата опасност от холера на царство България и мерките, които са взети за ограничаването й. Дори е образуван комитет, подобен на сегашните щабове за борба с различните вируси и болести, който да следи за разпространението им. Случайно или не, но всичко това става година-две преди началото на Първата световна война, когато до края й, освен жертвите от войната, няколко милиона стават жертва и на вирусната пандемия, наречена по-късно испански грип. В заповед на кмета на Търговище от януари 1915 година подробно са описани мерките, които жителите на града и на общината трябвало да спазват за неразпространението на заразните болести. В нея са описани случаи на холера и петнист тиф в съседни на царство България държави. А най-голямо внимание трябвало да се отделя на собствената чистота и на обществената безопасност, като въвеждане на задължителни дейности в сферата на услугите, голяма чистота по дворове и къщи в обществени заведения. Изредени са мерките, които трябва да вземат всичките съдържатели на месарници, бозаджийници, в кафенетата, хотели, гостилници. На тези, които не са спазвали разпорежданията на властта, са били налагани глоби, а за постигане на по-голяма ефективност в борбата срещу заразите са били отпускани допълнителни средства. Освен в официалните документи в общините, всичко това е описано и съхранено в архивни фондове на училища и църковни настоятелства в региона, като например в храм Света Троица в село Кардам от 1919 година. В който се споменава за върлуваща епидемия в селото и необходимостта от затваряне на църквата, за да не се разпространява епидемията сред населението. Архивните фондове на училищата от Търговищка област
от 1922 до 1962 година периодично се срещат и решения на педагогическия състав и описания в летописните книги, в които се вижда отново за навременната реакция на ръководството за овладяване и ограничаване на епидемия от морбили, скарлатина, коремен тиф. От съхраняваните архивни документи става ясно, че в далечното или по-близко минало, както и по-настоящем, мерките срещу различните заразни болести са били почти едни и същи като днешните. Разликата е в това, че за радост повечето от тях вече ги няма и лечението им е на съвсем друго ниво. Обратно в настоящето. И към борда на кораба Академик. Единственият в България е научно-изследователски кораб. С него учените провеждат експедиции за наблюдение на Черно море от всякакво естество. Корабът се нуждае от сериозен ремонт и има надежди за такъв. Утре е Международния ден на Черно море, а сега ние включваме на живо от кораба Академик Нивелина Нягова. Здравей, Нивелина, в открито море ли сте? И защо разказвай всичко интересно около кораба. Здравей, Мариана. Не сме в открито море. Кораба в момента не се движи и аз много съжалявам за това, че не се движи, защото много исках да ви покажа колко е красиво тук, дори и през този есенен сезон. Всъщност, кораб Академик е, може би няма да преувелича, ако кажа, че е най-стария изследователски кораб на територията на целия Европейски съюз и въпреки това продължава да си върши работата, защото нашата държава е длъжна, като страна членка на Европейския съюз, да прави мониторинг на Черно море и тези данни да се изпращат в Европейската комисия. Как обаче с толкова стар кораб изследователски се правят тези изследвания? Сега ще ни каже директора на Института по океанология, професор Снежана Мончева. Кажете ни как работи екипажа и научните работници. Аз не мога да твърдя, че това е най-стария кораб в Европейския съюз, но сигурно е така. Но искам да кажа, че кораба е средство. И може би заслужаваме награда за начин на стопанисване на кораба. Иначе, доколкото кораба работи, той само преди един месец мина така наречения междинен ремонт. Ние сме доволни, че все пак имаме кораб, с който можем да изпълняваме нашата мисия. Института по океанология указ на Министерския съвет е натоварен с отговорната задача да прави мониторинг по европейските директиви, да обработва данните, да прави оценки на състоянието на околната среда, с които България участва наравно с другите европейски държави. Успявате ли да правите всички експедиции, които трябва да правите за годината? Планираните експедиции успяваме да правим, слава Богу, до сега. Но при това състояние на кораба искам да подчертая, че този кораб непрекъснато ежеседмично изисква средства за поправка и така нататък, което, както ни многократно сме поставили, поставя въпроса от нов кораб, не на Института по океанология. България, като морска държава, и то европейска държава, има нужда от нов кораб. Сега, по повод Световния ден на Черно море имаше много важна конференция, организирана този път от Европейската комисия. Нали така? Кажете ни какви важни акценти бяха обсъждани там. Тази конференция под заглавието организирана от механизма за син растеж на Черно море, всъщност отправи две много важни послания. Първо, на тази конференция всъщност всички черноморски държави докладваха до каква степен са припознали приоритетите в така наречената стратегия за научни изследвания и иновации за син растеж на Черно море. И в основата на това послание беше, че в крайна сметка околната среда е нашия капитал. И за да се управлява устойчиво този капитал, са необходими знания, познания. В този смисъл, в центъра на тази програма стои новото знание или недостатъчното знание за Черно море, но не знание за самото знание, а знание
което да се превърне в иновации, а иновациите да подкрепят така наречената синя икономика, която да бъде в полза на обществото. Тоест Европейската комисия сега ще задължи черноморските членки на Европейския съюз, ако правилно съм ви разбрала, да има фокуса да бъде насочен към Черноморе, така ли? Това за първи път, за съжаление, за последното море на територията на Европа, което наистина прие тази стратегия за син растеж, иновации и научни изследвания. Само да попитам нещо. При тези изследователски експедиции има ли пластмасови отпадъци в Черно море? Това е един от задължителните елементи на рамковата директива за морска стратегия, който ние също изследваме. За съжаление, трябва да споделя, че отново Черно море е доста по-замърсено, отколкото другите европейски морета. Например, в сравнение с Средиземно море по няколко два пъти. Има ли тук такива така наречените острови от пластмаса, набързо да кажете? Черно море, поради високата динамика и характера на теченията, за съжаление не е подвластно на такива струпвания, трайни струпвания. Разбира се, в зависимост от теченията и от ветровете, може някъде да се натрупат, но тези струпвания би трябвало да бъдат нетрайни. Добре, много ви благодаря. Успех ви пожелавам в изследователската дейност на кораб Академик. Както разбрахте, България се нуждае от нов изследователски кораб. Не просто средства за ремонт на този, а чисто нов изследователски кораб, тъй като оказва се, че фокуса на Европейската комисия от тук насетне ще бъде насочен към държавите членки, които имат излъз на Черно море. Нов изследователски кораб, да си го пожелаем през новата година. Той вероятно струва скъпо, ами дано да се намерят пари за него. А до тогава адмирации и наистина поздравления за учените и изобщо за екипажа и персонала, който работи на кораба Академик. Нивелина, благодаря ти за това пътуване своеобразно. Сега към грандиозните планове за развитие на ски туризма в района на Разлог. Втора писта, седалков лифт и система за изкуствен сняг. Не става въпрос за Банско, а за Разлог. Това е само част от новия проект за развитие на ски център Кулиното. Вече приключи процедурата по оценка на въздействие на околната среда. Какво предстои, ще разберем от нашия репортер Слави Илиев. Вижте репортажа му. Намираме се на ски писта Кулиното, само на 15 км от Разлог. Едно прекрасно място, изключително удобна ски писта за начинаещи и за професионалисти, които умеят да карат ски, с дължина 1300 метра. В момента пистата разполага с два ски влека за възрастни и за деца. От тук насетне обаче предстои разработване на този ски курорт. Общината вече входира своя проект, за да направи Кулиното още по-привлекателно място за скиорите. Господин Герчев, прекрасно място с уникални дадености, северна писта с дължина 1300 метра. Какво да очакваме от проекта, който вече стартирахте? Това, което искам да дам като информация, че това, което се съгласува в момента, е намира място в общия устройствен план, който беше приет преди 2 години и половина. Тогава с експертите от РИОСВ правихме проучвания, замервания, местихме наляво, надясно, така че да се съобразиме с всички изисквания по нашето законодателство. И това, което в момента правим, е подробни устройствен план, след като имаме общ устройствен план. Какво се предвижда? Предвижда се нов лифт, който ще бъде 4 или 6 седалков, в зависимост от капацитета, който ще постигнеме. Също така се предвижда изкуствена система за сняг, за това са всички тези съгласователни процедури, които сме дали в РИОСВ. Между другото, забравих да кажа, че общия устройствен план с тази разработка е преминал оценка на въздействие върху околната среда. Това е нещо много важно, защото се намираме в парк Пирин. Да, ние работиме по стъпка по стъпка по нормативната база, така че всички действия, които правим в момента, а и в бъдеще, ще бъдат съобразени с българското екологично законодателство. Предполагам, не искате да влизате в конкуренция с Банско, просто искате да привлечете един малко по-различен тип хора и любители на зимните спорта. Сега, ако вземем да разсъждаваме по отношение на развитие на ски пистите и на ски туризма,
значи Банско и ние, и Добрин ще сме, как се казва в момента, много елементарно като големина на ски курорт. В Австрия, Швейцария, в Италия сме виждали по стотици километри свързани курорти. Това, което в момента ние искаме, да допълниме в нашия регион, колко са тук, 5 км, 6 до стръмните ски писти, искаме да дадем възможност на семействата с малки деца, масово ски училища, да не пречат на скиорите, които нали, така са по-добри, имат високо спортно майсторство, да се научат да карат ски, да излезат сред природата. Така че това е била нашата концепция, да бъде достъпно и това, което сме мислили, да бъде общинска. Да, добре, благодаря ви, господин Герчев. Съвсем скоро Кулиното ще стане още по-предпочитана дестинация за семейства и за любители скиори, които на това прекрасно място наистина ще могат да се научат да карат ски. Дано, с грижа към природата, обаче да не забравяме това. Да хвърлим поглед сега и на Facebook страницата ни България в 60 минути, където очакваме вашите снимки, публикации и коментари по повод кампанията ни Храна в кутия. Тя е за това родители и ученици да приготвят храна от къщи за училище. Благодарим за снимките, които вече ни изпратихте. И до момента доста снимки дойдоха от чужбина, където храната в кутия е част от културата на хранене в работните дни на хората. Започнахме Храна в кутия с идеята заедно да се научим как да се храним по-здравословно, но тя става особено актуална сега, след като гимназистите преминаха на онлайн обучение, а в училище останаха само по-малките деца. Затова продължаваме с идеи за здравословно хранене. И като стана дума за здравословна храна, след малко очаквайте рецепта за вкусна рибена чорба, която вече, мисля, даже ако не се лъжа, е качена в нашата Facebook страница. Можете да я намерите там. Сега, към най-модерната библиотека в България. Или почти една от тях със сигурност. Русенската регионална библиотека Любен Каравелов. За нея става дума, защото тя променя коренно традиционните представи за една обществена библиотека. Тя е обновена с холограмни устройства, прозрачни екрани, скенери, фокскрин, 3D принтер, VR очила и друга техника. Главната идея е да се привличат най-младите потребители, разбира се, децата, а и на нас по-възрастните да ни е интересно. Продължава и дигитализацията на ценни книги, а вече виждате наживо Роман Сушков. Роман, е някакъв водопад ли има за теб? Нали си в библиотека? Така е, има водопад и позволете сега да започна с една магия. Ето го водопада, аз си влизам в него. Охо! След което излизам, така. Това устройство се нарича fog screen, нещо като екран от мъгла. Представете си колко интересно ще бъде то за децата. Сега ще помоля колегите да светнат, преди да съм съсипал българските, прочутите български фокусници. Няма да казваме как става този номер. Ето минаваме покрай един прозрачен екран. Продължаваме разходката нататък. Холограмен куб ще видите след малко. Ето го този холограмен куб. Ще надзърне нашата камера в него. Заставам зад една интерактивна дъска. Виждали сте подобни неща в най-модерните телевизионни студия, предполагам. Ето тук. Продължаваме. Холограмна пирамида. Това, Мариана, са само малка част от нещата, които оставихме тук. В една бивша читалня, която е превърната в едно истинско място за вълшебно общуване с културата и най-вече с книгите. И аз сега отивам към нашите събеседници, които също като с магия изникнаха от някъде. Теодора Евтимова, която е директор на библиотеката, Теодора Дянкова и Павел Горанов. Госпожо Евтимова, защо децата? Това, което се случва тук, всъщност е една наша идея за цялостна промяна в философията ни за привличане на читатели. С фокус, разбира се, деца, тъй като те имат най-голяма нужда от това едновременно да се визуализира и да се привлекат към литературата, книгата, знанието и четенето. Днес говорихме, че тези познати за децата неща, които навлизат все повече в нашето ежедневие, ще бъдат нещо като портал към общуването с книгите, завръщане към книгите на децата.
Много се надявам, наистина да е така. Представете си за едно малко дете в мъглата да е негов любим герой. То съответно ще поиска да разбере повече за този герой. И ние задължително трябва да го насочим към книгите. Снимахме днес още много интересни неща. Не можем да докараме всичко. Истински професионални музикални инструменти имат тук. Тактилни пана, нека да споменем. Това е възможност децата да правят неща, които не могат да правят вкъщи. Идеята беше, когато едно дете влезе в тази част, то да не иска да излезе и съответно да има за всяка една група съответно зона. Зоната за най-малките от 0 до 5 ще има наистина много тактилни пана, с които те да се докоснат до това, което обикновено в бита им забранявам. Днес снимахме и дигитализацията на книгите, на ценни ръкописи и книги с Теодора Дянкова, която е главен библиотекар. Продължава ли този процес и каква е идеята? Колко още? За нас този процес започна всъщност едва миналата година, така че ние сме по-скоро в началото на един ужасно дълъг път. До сега сме цифровизирали около 200 000 страници, откак имаме техниката. Това е едно от най-вълнуващите неща, които може да се случи в всяка библиотека, защото този процес дава възможност хората да се докоснат до книги, до които те по принцип нямат достъп. Така че за нас това е само началото. Добре, Павел Горанов, който е системният администратор, какви чудесийки още можем да очакваме тук? Чудесийки много и както иска да кажа, че новите технологии са част от нашия живот и те все повече навлизат в ежедневието ни. И библиотеката трябва да бъде пример за това, да бъде място, което да бъдат видяни нещата за първи път, като децата се радват на всички тези технологии, защото те няма къде да ги видят другаде в града. И библиотеката трябва да ги покаже и да бъде един културен център за всички тези деца и другите библиотеки да следват този път, защото това е иновативната библиотека. Добре, благодаря ви. Ще завършим отново с госпожа Евтимова. Свободен ли е достъпът до тези кътове? Разбира се, ние сме обществена библиотека и достъпът на цялата общност е абсолютно свободен и е безплатен. Искам само да кажа, че това в този момент се случва при спазване на условията във връзка с COVID-епидемията. Един съвет към всички родители и към децата. Вместо да се чудите къде да отидете, заповядайте в библиотеката, пак казвам, при спазване на условията за безопасност по време на пандемия. Благодаря ти, Роман. Отзад виждаме екрана от мъгла, така наречения фок скрин, нали така? Истинско шоу направи от тази библиотека. Така е, поздравление, да, че си я имате. Продължаваме нататък. На вечерието на Деня на народните водители, 1 ноември, неделя, в историческия музей в Карлово беше показана восъчна фигура на Васил Левски. Тя е дело на местен художник и пресъздава клетвата на апостола пред неговите самишленици от Българския централен революционен комитет. Вижте повече. Височината на фигурата е малко над 1,70 м. За нея художникът е използвал снимка, на която Левски държи известен модел пушка. Реално тук аз малко съм го приповдигнал, защото дори в разказите хората, когато са очаквали да дойде Левски да ги посети, те са искали да направят, да разбият вратата, защото са го мислили, че той е великан. Като част от действието на клетвата винаги са присъствали тези три елемента – Библията, камата и пищова. По този начин се документира това действие със заклятниците. Това е втората восъчна фигура на Левски, която изработва местния творец. Най-силно впечатление в нея прави проницателния поглед на апостола. Виждали сме образи на Левски, нарисувани от Георги Данчов, който го е виждал реално. Но силата на излъчването и в различните моменти, когато той е учител, когато той е съзаклятник, образът е различен. За изработването на восъчната фигура художникът е използвал основно 6 снимки на Левски, от които последно откритата в Османски архив и образите на неговите роднини.
Мястото, в което е експонирана фигурата, е в подходящо подбрана зала, която се нарича възстановка на революционна стая. Левски е много трудна и много отговорна тема. Изисква се е така, според мен, голяма смелост да посегнеш към образа на този най-обичан велик българин от всички нас. По думите на директора на музея, клетвата на Левски пред неговите другари е един от най-важните етапи в българската история. То е един продължителен етап в неговата революционна дейност и така една негова малка победа, дори и на компромиси от двете страни, и от страна на Апостола, и от страна на неговите съмишленици отвъд Дунав, се успява да се стигне до това единство, което е било много важно. Бъдещата творческа мечта на Димитър Бакърджиев е да направи цяла композиция «Революционна клетва» с най-добрите са заклятници на Апостола. Сега съм направил един от неговите братовчеди, той се нарича Васил Караиванов. Впоследствие след освобождението е бил първи кмет на Карлово. И когато е композиция, ще бъде още по-така въздействащо и внушително, особено върху по-младите посетители. Всеки, който пожелае, може да стане съпричастен с делото на Левски, като посети историческия музей и се докосне до сакралните предмети пред фигурата. България в 60 минути продължава след малко. Тук ни чакайте. И както обещахме, България в 60 минути продължава с много интересен сюжет. На вечерието на празника Всички светии правим проверка на тиквите. В буквалния смисъл на думата – тиквата като плод. Вкусна, полезна, нискокалорична. С тиквата може много да се играе в кухнята. Българските производители предлагат различни сортове, а доволни ли са от реколтата, разказва Галена Паскова, което днес беше при производители в Пазарджишко. Здравейте от равното Пазарджишко поле в близост до село Мало Конаре. Виждате какво има около мен. Купчина с току-що набрани тикви. Каква е реколтата тази година и дали консумацията на този продукт се увеличава по повод празника Хелоуин? Това ще разберем от моите събеседници. Представям ви земеделските производители, семейството на Иван и Десислава Кабурови. Здравейте, много ми е приятно да се видим отново. Господин Кабуров, каква е реколтата тази година? Като гледам тези огромни купчини, явно ще е добра. Тази година беше благоприятна за производителите на тикви. Както много добре знаем, тиквата е един традиционен за нашите климатични условия продукт, който малоконарските земеделски производители се възползваме от това нещо и отглеждаме тиква Матилда. Много от земеделците, които са в Мало Конаре, отглеждат тиква обикновена, която се казва цигулка, но ние сме се насочили към Матилдата поради тази причина, че тя е много еднотипна и много стандартна тиква. Тя е много трайна и когато я предложим на даден клиент, той иска тази тиква, която сме му дали предишния път, да му дадем същата. Тоест, прекъсвам ви, за да ви попитам. Тоест, българският потребител иска всяка следваща тиква да е равна с предната, ли? Той, когато отиде и си купува, очаква да вземе същия продукт. Деси, защо Матилда? Тоест, по-вкусна ли е? Матилдата е един отличен хибрид сорт, който е с отлични вкусови качества, с изключително дълга трайност в месеците напред. Я хапвате ли го във вашето? Задължително. Как? Почти всяка вечер. Тиквеник? Как? Тиквеник. Децата много обичат тиквеник вкъщи, с орехки, с канела. Почти всяка вечер приготвяме. Възползваме се. Сега е сезона. Сезона на тиквата. Има ли пазар, след като има толкова богата реколта? Да, ние имахме още две полета, които ги пребрахме преди около 10 дни. Дадаха ни много добър добив и ги реализирахме по веригите. Те са ни основните клиенти. Вие изпреварихте моя въпрос. Успявате ли да стъпите в големите търговски вериги? Да, българският производител напоследък, за съжаление, много малко продукция произвежда, понеже зеленчукопроизводството, той е приоритетен сектор, както се говори, но не е точно така. Доста хора го пренебрегват
заради зърнопроизводство. Успявате ли така да продадете вашата продукция на такива добри цени, че да може да избиете и разходи по работници? Да, когато прескочим посредниците и вече работим директно с веригите, успяваме да продадем продукцията си на много добра цена. Увеличава ли се консумацията сега покрай Абсолютно, си свети и херои? Абсолютно да. Като производители вече 10 години отглеждаме този тип тиква. С всяка една година отчитам ръст в търсенето към нашата тиква. Изключително голям е интерес. Затова и всяка година увеличаваме съответно декарите с засията площ тиква. Да разбираме, че толкова много е вкусна тази тиква или българина основно е минала на тиква? Ами, не, мога да ви кажа, че продукцията се продава много, но се произвежда много по-малко от предишните години. Ето, това е разковничето. Това е разковничето. Българския пазар, искам да ви кажа, че е един гладен пазар за българска продукция. И затова българската продукция и българския клиент просто я търси. Тази година, за първа година, като местен производител в община Пазарджик, реших да организирам конкурс на тема най-красивата малконарска тиква. Конкурсът ми е изцяло мое дело, наградите са също. Единственото условие на бял лист хартия да ми нарисуват тиква. Нямам претенции, дали ще е с боички, дали ще е с фломастри. Просто тиква. Просто тиква. Но не Матилда, каквато искат. Каквато им е на сърце, както го почувстват. В конкурса участват стотици деца. Имам страшно много голяма активност. Им предстоят и тематични награди. Тематичните награди, да, готови са. Даже днес ги раздаваме. Аз си отделих едно малко съкровище. Всъщност, вие казвате, че това е сорт, който е много подходящ, за да се правят тиквени фенери и така да завършим. Ами да, тиквата е традиционна. Вие правили ли сте? Правиме, всяка година правиме вкъщи. Ние си го почитаме този празник и ние също с нашите деца. И така се забавляват. Децата правят тиквени фенери, майките правят тиквени кипечки. Че на тиква. Да. И тиквата сплотява семейството. Хубав финал, добре. Ами това е по повод предстоящия празник Хелоуин. Както разбрахме, тиквите тази година са отлична реколта и тиквата сплотява семейството. Тикви да има България, традиционно производство на този плод, макар и празника да е нов. Но колкото празници повече, толкова по-добре. Сега минава към друга традиция, българска. Производството на домашно вино и ракия, което за съжаление бавно замира. Въпреки, че ние българите от край време предпочитаме да си ги приготвяме сами, ежедневието ни явно откъсва все повече от традиционните домашни занимания. Това е заключение на 85-годишният Иван Ангелиев от пещерското село Радилово, който от малцината останали собственици на лузя и единственият в селото засял млади растения. Преди повече от 30 години в пещерското село Радилово е имало над 4000 декара с лозови масиви. Днес те са много по-малко, а единствените млади лозя е засял 85-годишният Иван Ангелиев, с който ще ви срещнем сега. Иван Ангелиев отглежда грозде най-вече, за да си произвежда домашно вино и ракия. Смята обаче, че скоро българинът ще се откаже от собственото си производство на тези напитки. Много скоро сигурно ще спре, защото така вървят нещата. Сега аз съм единственият в селото, където на всяк млад масив от 7-8 декара друг няма. И всичко това вече се изостава, защото минаване на времето с устаряването на възрастните хора. Сега да викам децата от Америка, от тук да ги викам да работят, няма кой да работи. И кметът на селото потвърждава, че няма други нови лозови масиви. Всичко друго е на изживяване. Старите лозя, които са оставени на доизживяване, докъдето изкарат. Въпреки тенденцията за намаляване на домашното производство на вино и ракия, те си остават по-добри от предлаганите в търговската мрежа, категоричен е Иван Ангелиев, а и могат да се използват за дезинфекция. Ето как. Когато почваме да приваряваме, да изваряваме за ракия, когато произвеждаме, първака, който примерно почва от 80-90, той е действително до една степен е и отровен. Смисъл такъв, има метилов алкохол в него и го отделяме. Това нещо отделянето, аз съм си направил щета и се дезинфекцирам с него. Но той е 80 градуса. А 80 градуса не можеш да го пиеш.
Тази година виното и ракията на Иван са вече готови. През 85 годишния си живот той е разбрал, че най-сладко е да се пият с приятели. Да бъде спокоен и между приятели, и до добри хора. Това е най-хубавото мезе за ракията. И рибата върви с ракията, защо пък не? След дълъг период, в който рибарските мрежи оставаха празни, сега рибарите могат да се похвалят с добър есенен улов. Има изобилие от чернокоп и паламут, а от тях става и хубава рибена чорба. Силвия Русенова го доказва. Това, което ни напомня за лятото и морето, е ароматната рибена чорба. Да, ние сме край морето, защото се намираме във Варна. Лятото може да си отишло, но отново ще дойде. Така или иначе, сега в момента сме в сезона на най-вкусните риби – есените. А на топла рибена чорба сме заедно с един от собственици на ресторанти във Варна. Това е Радостин Добрев. Здравейте! Рибената чорба изглежда нещо много просто, но всъщност не е така. Какво трябва да съдържа, за да бъде наистина вкусна? Аз сега ще кажа няколко тайни. Издайте ги. Да, ще ги издам. Основното нещо е, че бульона, истинския хубав бульон на рибената чорба, се прави от миди. Ние сваряваме мидите и бульона, който се получава от мидите, се ползва за рибената чорба, след което слагаме, зависи според сезона, но не по-малко от 5-6 вида черноморска риба, като гледаме и ги съчетаеме да бъдат дънни и също така пасажни риби, за да се получи един хубав истински вкус на рибената чорба, след което се добавят много видови подправки и едно от най-важната съставка за рибената чорба, това е дивисила, така наречения лющян, който се казва по нашия край. С тази специална подправка, която ние казваме саламурийка, рибената чорба става божествена. Вътре има лимон, люти чушки, чесън, има копър, дивисил, оцет и зехтин. Тук имаме и тарама. Тук ли я подготвяте? Тук ли я правите? Точно така. Тази тарама, която ние правим, е по рецепта на баба ми. Охо! Да. Когато бях малък, ме научи как да правя тарама хайвер. Тарама хайвера го правим с хайвера, който го събираме от рибите, след което го осоляваме. И после го смесваме с хляб, лук, лимон и олио. И всичко това задължително трябва да бъде придружено с една хубава истинска бира, която е символа на нашия град. И с много хубав цвят. Да, кехлебарен. На здраве. На здраве. Да видим сега какви са тук рибите, които имате на витрината. Виждам тук калкан. Него го разпознавам веднага. Тук е и царя на нашето море, лефера. Много обичания сафрит от всички българи е също на витрината. А тази червената риба се казва бърбун, която се води царска риба. Това по средата са перки от ватус, така наречения скат, морска котка. Перките са вътре с хрущяли, които могат да се ядат също. Те са много тънички, много крехки, много приятни за хапване. Готвачът ни е обещал да ни направи миди какви? Миди по-рибарски, които ние приготвяме. Това е нашия майстор готвач Калян Василев, който ще ви приготви тази наша рецепта, миди по-рибарски. Като аз се оттеглям и останам в неговите ръце. Благодаря, благодаря за компанията. Добре. Как ще направим нашите невероятни миди? На какъв огън трябва? На слаб огън. На слаб огън, момента, добре. За момента, докато сложим подправките, са масло. Така. Пепел. Сол. На вкус. На вкус, да. Тези миди могат да се направят много бързо. Стават за около 5 минутки за вкъщи. Продължаваме. Слагаме чесън. Така. С
добавяме бяло вино, което е много важно за вкуса на мисли. Също така добавяме дивисил, така наречен люштян, който познава повечето хора. Също може би на вкус и копър. И така след 4-5 минути нашите миди са готови. Ето ги нашите миди. Да ги опитаме все пак. Нямам търпение да ги пробвате. Добре. Имат невероятен аромат. Така е, да. Добър апетит ви пожелавам. Благодаря. Време за вечеря приключва нашето предаване. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна събота и неделя.